И здравейте от мен, дами и господа, тук играем Freestyle от FIFA 2015. Мисля, че аз съм Бенфика. С удоволствие играя тази игра, много е приятна. По-хубаво от FIFA 15 или FIFA 16. Гледай какво ги правя тук. Едно, че играя аз самия вътре в играта. Гледайте какво става сега. Чист пагат, съдята не дава. Фаул за уния. Хунт. Сумарс. Скус. Бел. Ето. Тук няма фаул. Съдята авантаж. Браво на съдята. Аз го подкупих с един пакет. Да не казвам какво. Чист пагат отново. Ето сега Хунт. О, това е чист пагат. Стига, не, съдя, стига бе. Да. На кухо, кой ми каза, не знам. Той пак иска пари. Браво. Просто уникални футболисти, дами и господа. Ето, какви паси, какви финти. Най-накрая. Този прах свободен. Много опасно. Опасно близки. Дами и господа, ще трябва да бием тези. Това е чист. Няма никакъв картон. Браво. Коден. Мърфен. Много добър футбол, дами и господа. Първото по време ще се видим във второто. Добро дошло на второто по време. За вас коментира Алексис Окачев. Сега 0-0 резултатът е. 0-0. Каква интрига тук? Ето че 1-0. За Бенфика. Аз съм значи другия. Айфин, подписате. Някакви стан. Мърфи. Скус. Чист пагат. Стига де. Да съдя. Чисти шпагат и картони. Тез да не ги бутнеш. Мърфи. Далече не страна Мърфи. И топката лети във въздуха. Тя вече в космоса, космонавтите става. Уникално. Мърфи към Хунт. Хунт към Бру. Какъв пас. Бру стига ли до тази топка? Не, но ще има автогол. Просто е чисто в футбол тапък. Мърфи ще чемпира топката. Ще не стане. Стана бе. Подава. Сега то се изкара в тъчбейса. Да. Какъв пас. Какъв фин. Стига де. Чист пагат. Стига. Анте. Браво на съдията. Той вече ма знае. Свикнал се. Откупен той, няма да ви кажа с какво. Видите ли га баса? Бенфика.
John se não fez dentro do cargo. Aí esse é John, checa. Dá. Não tá do Bayern, não. Bravo. Какой заговор. Браво. Еми това е. Богат съм. От 27 цента. Coins. Еми добре, ще се видим след една година. До скоро.